أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Нас, че имаме късмета и сме щастливи, че Аллах ни е дарил със щастието и възможността да приемем обещания Месия алейхиссалам, Хазрат Месih Мауд алейхиссалам, чрез когото Аллах обеща възраждането на Ислама отново. Както и чрез откровенията на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, че ще съществува отново халафът, Аллах ще създаде от халафът, който ще съществува до края на света. В съответствие с обещанията, дадени от Аллах и пророчествата, направени от светия пророк салалаху алейхи васелам, обещаният Месия алейхиссалам е изпратен от Аллах в подчинение на светият пророк салалаху алейхи васелам, за да съживи посланието на Ислама отново, истинското учение на Ислама. След това, след него, ще продължи институцията на халафът, който е установен в неговата общност с Божиите обещания и пророчества на светия пророк салалаху алейхи васелам. Ние сме видяли много ясни знаци от Аллах, че халафът е истински и реален днес. За да отбележим изпълнението на тези Божии обещания и пророчества, направени от светия пророк салалаху алейхи васелам, общността на Ахмадия по целия свят празнува деня на халафът на 27 май. Обещания Месия алейхиссалам е починал на 26 май 1908 година и на 27 май мюсюлманската общност Ахмадия е установила халафът на 27 май, създаден с избирането на Хазрат Мулана Хаким Молви Нурудин разияллаху за първи халиф. След това, след смъртта на първия халиф, общността се обедини в ръцете на втория халиф, Хазрат Мирза Баширудин Махмуд разияллаху. Въпреки някои вътрешни конфликти и трудности от обстоятелствата, срещани през този период, Аллах прояви своята милост и подкрепа към вторият халиф, който е продължил в период на 52 години, през което време на общността е процъфтявала от сила в по-голяма сила. И след това, след смъртта на втория халиф, е дошъл третия халиф,
по време на който отново, въпреки съпротивата на общността, продължила да просперира с силен напредък. След това, след смъртта на третият халиф, Аллах изяви още веднъж силата си с установяването на четвъртият халиф. Но въпреки враждите, които враговете надигаха глава, опитвайки се да сложат край на общността, техните действия бяха неуспешни и врагът бе изправен пред поражение по всякакъв начин. И всъщност поради тази вражда Аллах даде още по-голям напредък и успех, че четвъртият халиф трябваше да мигрира поради трудностите, които е бил изправен в Пакистан. И от Пакистан е мигрирал в Обединеното кралство, където бе установен щабът и за ужас на противниците, те останаха поразени с този успех. Общността успяваше все повече и повече. И след смъртта на четвъртият халиф, Аллах отново изпълни обещанието си с установяването на петият халиф, който съм аз. Аллах предостави изключителна подкрепа на общността, която напредва с много бързо темпо, и общността бе създадена в десетки други страни. Системата на общността бе допълнително установена на много места и чрез помощта на Аллах и подкрепата на където е установена общността, се стремим да установим и целим любов и преданост към халафът, към общността на халафът, десетки сърца. Едно от пророчествата, направено от светия пророк салалаху алейхи ва салям, е, че Аллах му е казал, че пророчеството ще остане сред вас толкова дълго, колкото Аллах пожелае. Той ще доведе до неговия край и ще го следва с халафът според предписанията на пророчеството толкова дълго, колкото пожелае. И тогава ще доведе до неговия край. След това ще последва монархия, която ще изправи общността и ще остане толкова дълго, колкото Аллах пожелае. И след това ще дойде своя край. След това ще последва това ще продължи до колкото Аллах пожелае и ще приключи когато Аллах пожелае. Щастливи сме, че сме свидетели на изпълнението на това пророчество, които остават привързани към общността на обещания Месия алейхиссалам и продължават да стават свидетели на тези благослови с Божията воля. Ние виждаме и днес, след идването на обещания Месия, така наречената
концепция за халафът, която е изчезна от общия мюсюлмански свят и бяха установени монархии. Тези тиранични правила няма да могат да избегнат Божието наказание. Въпреки че може да изглежда, че им е дадена отсрочка, в крайна сметка те ще се изправят пред Божието решение. Във всеки случай, в съответствие с пророчеството на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, обещания Месия, салалаху алейхи ва салям, обещания Месия алейхи салам е изпратен в пълното подчинение на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, и тогава обещания Месия алейхи салам е заявил, че той е Хатамул Хулафа, печатът на халифите, и че всеки халиф, който ще бъде установен, ще дойде след него. С наближаването на смъртта на обещания Месия, алейхиссалам, е дал радостна вест за установяването на халафът, като каза, че Аллах проявява два вида сила. Първо, той показва ръката на своята сила в ръцете на самите свои пророци. И второ, когато със смъртта на пророка възникват трудности и проблеми, врагът се чувства по-силен и мисли, че нещата са в хаос, и е убеден, че сега този джамаат, тази общност ще изчезне и дори членовете на общността също са в затруднение и те са пречупени, а някои от тях избират грешни пътища, които водят до отстъпничество. Тогава Аллах за втори път показва своята сила и подкрепа, като се грижи за този земетръс, който е разклатил общността. Така този, който стане непоколебим в своята вяра до края, става свидетел на това Божие чудо. Това се случи по времето на Хазрат Абу Бакър Сидик разияллаху, когато смъртта на светия пророк салалаху алейхи ва салям се смяташе за ненавременна и много невежи бедуини станаха вероотстъпници. Сподвижниците на светия пророк салалаху алейхи ва салям също бяха поразени от мъка, с които станаха като онези, които губят сетивата си. И тогава Аллах издигна Абу Бакър Сидик разияллаху и показа за втори път проявлението на своята сила и спаси ислама, точно когато той беше на път да падне и изпълни обещанието, което бе изписано в стиха: след страха ние здраво ще ги възстановим. Сега искам да цитирам един стих от отказ от обещания Месия алейхиссалам, който е написал така, че: скъпи приятели, тъй като това е Аллах показва две проявления, така че двете не установили се радости, неосъществени радости на противниците да бъдат сложени край. Сега не е възможно Аллах да се откаже от своето обещание. Затова не скърби за това, което ти казах, нито сърцата ви да се смущават, защото за вас е от съществено значение да станете свидетели на второто проявление и неговото идване е по-добре за вас, защото то е вечно, чиято непрекъснатост няма да приключи до деня на страшния съд, и това второ проявление не може да дойде, освен ако аз не си тръгна. Така че това е
Това е заключено дело, за което изявление на обещания Месия също служи като отговор на онези, които оспорват възрастта на обещания Месия Леселам. Обещания Месия Леселам не уточнява броя на годините, които му остават в живота му, но по-скоро той намекна за предстоящата си смърт. Той не придаваше тежест на разговора около възрастта му, а по-важното бе, че изпълнението на мисията му се е осъществила. Като такъв, обещания Месия е казал, че до когато се тръгна, Аллах ще изпрати това второ проявление за вас, което винаги ще остане с вас, точно както е обещано от Аллах в Брахина Ахмадия. И това обещание не е за мен, по-скоро обещанието е по отношение за вас, както Аллах казва: ще направя този джамат, който е твоите последователи, да наделее над другите до деня на страшния съд. Така че е неизбежно да видите деня на моето заминаване, така че след този ден ще да дойде денят, който е денят на вечното обещание. Аллах е този, който спазва своите обещания и е истински верен и е истинският Бог, единният. Той ще ви покаже всичко, което е обещал, въпреки че тези дни са последните дни на този свят. И има много бедствия, които чакат да се случат. Все пак е необходимо този свят да продължи да съществува, докато всички онези неща, за които Аллах е пророкувал, да се сбъднат. В съответствие с божествените обещания, продължава да се процъфтява общността и има хиляди и хиляди по света, които никога не са виждали халафът, но Аллах ги дарява с подкрепа и любов към халафът. Сега ще споделя такива събития, които показват изключителната подкрепа на Аллах, свързана с халафът. Група Неахмади в Буркина Фасо са свидетели на МТА, на телевизионния канал МТА, и когато го били видяли, очите им се напълниха с сълзи. Те изразиха, че сърцата им изпитват новооткрито задоволство, когато видят Хазур, т.е. халифа на общността, и слушат думите му по МТА, което сега се е превърнало в ежедневие за тях. Това е начинът, по който самият Аллах дарява на хората, които никога не са се срещали с мен, с любов към мен. Едно друго събитие е, че един арабин, живеещ в Германия, е трябвало да посети годишния конгрес Джалса Салана в Германия, но не е успял поради изпитите си. Той е изпратил по-големия си брат вместо това, който докладва, че след като чул моята реч и да говори със сигурност, той е усетил промяна в сърцето си и подкрепа от Аллах, че халафът е истински. И по-късно същия ден той влезе в студиото на общността като член на общността. Това може да бъде поставено в сърцето му само от Аллах и Аллах може да промени сърцата на хората, след като влизат в общността чрез студио на МТА и канала на МТА. Едно семейство, едно друго събитие, което се е случило,
Пример, че едно семейство в Камерун каза, че МТА е променило живота на децата им. Едно от техните деца, изучаващи, много желаеха да слушат петъчните проповеди, изнесени от мен. В петък той се молеше учителя си да бъде извинен, за да може да се прибере вкъщи и слушал петъчната проповед, че вярата му бе такава, че ще изоставя учебният час в училище, но петъчната проповед не бих я изоставил. Такава е степента на вярата им в сърцата. И знам, че ще дойде такъв ден, че тези техни жертви и намерения Аллах няма да ги остави незачитани. Слушайки тези петъчни проповеди, е успял да изостави всичките си лоши навици. Такива са хората, които изпълняват клетвата за привързаност към халафът. И такива хора в крайна сметка ще бъдат най-успешни, както е обещал Аллах. Един друг случай в Гвинея Бисал. Един мъж научил, че членове на семейството му приемат Ахмадият. Той събрал няколко духовници, за да се противопостави на общността. Но местният мисионер казал, че преди да изразят своето противопоставяне, трябва поне първо да чуят посланието на общността. И така този човек изслушал посланието на общността и случайно се натъкнал на петъчната проповед, която изнася и която се предаваше на живо по МТА. Той каза, че ще слушам проповедта само за известно време, за малко, и след това искам да го спрете. Но когато започнал да слуша, той не можа да изрече, че спрете този канал и да си тръгне и слуша цялата проповед до края. И след това той казал, че начинът, по който вашият халиф споменава историята на Ислама, ми показва, че общността на Ахмадия, вашата общност, не може да бъде невярваща и лицето на вашият халиф е истинско, т.е. вашата общност е истинска, това показва, и така аз приемам Ахмадият. И сега той самият проповядва посланието на Ахмадият на други хора. Един друг пример, в който е в Гамбия. Посланието на Ахмадият е било предадено на един от вождовете на едно село. След като видял изображение на моята снимка,
на халафа той изрази, че вижда правдивост в мен, в моята снимка и че тази общност трябва да е истинска, защото след обещания Месия, алейхиселам, халафът поддържа общността заедно, обединено и следователно той заедно с членовете на това село прие общността. Така Аллах по различни начини в общността и на различни хора по различни начини предава Словото, което хората приемат и влизат в нашата общност по различни начини. Някои хора казват, че никоя друга общност не разказва събитията от Ислама, които са се случвали по времето на сахабите и сподвижниците на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. И никоя друга общност не ръководи така човечеството, както вашият халиф ръководи общността и човечеството чрез своята петъчна проповед. Така е веднъж един човек на име Усман Сахиб, който е от Гини-Бисао. Той с цялото си семейство прие общността, въпреки че неговото семейство му казвал, че слушай внимателно какво ти говорят и след това помисли дали ще приемеш. Но той утвърдил своята вяра, казал, че това, което съм чул, аз другаде не съм го слушал и затова аз приемам и искам да съм член на вашата общност. В Сенегал също се разказва, че аз когато слушам петъчната проповед на вашия халиф, моето сърце се изпълва с вяра и любов към вашият халиф. Помолете се за мен, така че аз да обичам вашият халиф още повече, отколкото света, и Аллах да приема моите молитви и да се развия в своята вяра и да уча още повече неща за ислама. Председателя на Белгия в общността пише за човек, който се казва Мустафа. Разказва, че аз съм прекарал детството си през около много учени на ислама и съм слушал тафсир от много хора, но аз тази проповед, която слушам всеки петък от вашият халиф, аз получих наслада в своите молитви. Вижте как Аллах чрез своето обещание, което е утвърдил обещание Месия алейхиселам, как отваря гърдите на хората с вяра да приемат общността. В Гвинея Бисао, как на 21 места се постави устройство за гледане на телевизия МТА
И колко хора приемат само чрез МТА общността, слушайки петъчната проповед на халифа. И когато се монтираха устройствата за МТА, настъпило време за Магриб намаз. И хората, които не бяха от общността, гледаха внимателно и казаха на имама. Имама им казал, че аз ще ви превеждам, тъй като халифа ще говори на урду език. Аз трябва да ви превеждам. Но хората, като чуха гласа на халифа, казаха, че няма нужда да ни превеждаш. Този глас, който сме го чули, е променил сърцата ни и наистина този глас е Божий глас, който ние приемаме общността. И вижте, че как Аллах прави така, чрез по какви начини хората да приемат общността. Един друг пример се разказва в Африка. Имама е отишъл в едно село и имама е споменал, разказал за идването на обещания Месия, как се е случило и каква е целта. Как хората засвидетелстват, че общността Ахмадия е истинска. И когато имама е показал моята снимка, те казаха, че този човек не го познаваме. В нашите сънища сме го виждали и този човек е истински наистина. И така те приемат общността. И как техните сърца са утвърдили тази вяра към общността, като казват, че ние няма да станем отстъпници, а ще останем наистина в общността, да поклатим. Един друг човек дойде в общността, казвайки, че аз приемам общността и искам да приема общността, за да се спаса от адския огън в света, който виждам всеки ден. И чрез тази общност аз се спасявам от адския огън, който е ежедневно в света. И така аз усетих една голяма промяна в мен. Хората продължават да говорят за нас. Нашите врагове не спират да говорят за нас. И това е добротата и уста на Аллах над нас, че напътства хората чрез малки неща и увеличава нашата общност с голям напредък. Един човек разказва, че аз имах много несъгласия и противоречия към учението на вашата общност, но след няколко гледания на различни предавания и програми по МТА, моето мислене сега вече се е променило
И аз твърдя, че общността е истинска и Аллах стои зад общността. И техните сънища на тези хора са, че техните ръце са хванати здраво за моята ръка и че ми казват Асалам алейкум. И след като имамите пускат петъчната проповед или програми, в която съм аз, и след като ме гледат по МТА, те казват, че това е човека, който ние сме го сънували. И в съня сме хванали неговата ръка. В Африка общността напредва много бързо, с много бърза скорост. Чрез различни програми, петъчните проповеди, хората приемат общността много бързо. Как Аллах открива сърцата за вяра чрез халафът. Още примери. Веднъж един човек се е облякал като моето облекло и някои хора са го попитали, които не са били от общността, че защо се облече така, и той отговорил, че това е облеклото на моя халиф. И ако искаш, аз мога да те пусна няколко програми, които той прави, които участва с малки деца, въпроси и отговори, и с други хора, които той отговаря на техни въпроси и отговори. И така ще те запозная с моя халиф. И след гледането на тези предавания, той прие общността. Това са само няколко примера, които съм ви споменал. И думите на обещания мисля, че Аллах отваря сърцата за Ахмадия чрез халафът и кара хората с чиста вяра да станат напълно отдадени на халифа. Всеки ден от 118 годишната история на Ахмадия, халафът е свидетелство и факт, че Аллах ни подкрепя, и този халафът и общността бележи успех всеки ден. Аз се моля на Аллах чрез неговата специална благодат да ни позволи да изпълняваме своите отговорности. Нека Аллах ни даде възможност на всеки Ахмади, на мен и на вас, да останем винаги привързани към халифа, към халафът, с пълна преданост и искреност. Нека халафът винаги да води общността от онези, които стъпват по пътищата на праведност. Нека Аллах да изпълни целта, за която е изпратен обещания Месия Селам, и чрез халафът. Нека управлението на единствения истински Бог да бъде установено в света, и нека знамето на светия пророк салалаху алейхи ва салям бъде издигнато на високо, за да го види светът. Амин. Сега ще ръководя две покойни молитви на двама членове. Първото е на Чодри Мухаммад Хан, който е пребивавал в Канада.
и той е бил племенник на Зафрулlah хан. Той беше и правнук на първият халиф. Неговият дядо по майчина линия е първият мисионер в Обединеното кралство. И повече от 30 години той е служил в различни длъжности на общността. Той е пътувал на различни страни и когато четвъртият халиф е мигрирал към Великобритания, той имаше искрена и лоялна привързаност към халифът, чрез което самият той е удостоверил, че и се моли Аллах да даде възможност, се моля Аллах да му даде възможност на децата и да продължат неговите добри дела и Аллах да му даде опрощение и милост. Второто погребение е на Идрис, Камвар Идрис Сахиб, който също наскоро починал. Той имал 2 сина и 2 дъщери. Работил е на различни длъжности, както и в държавна служба. Той работеше много достойно и бе запомнен като такъв. Той предоставяше услуги на общността в различни качества. Срещу него също бе заведено дело за това, че пише в името на Аллах в началото на писмото. Той понесе това с голямо търпение. Всъщност, след като делото приключи и духовникът, който повдигна случай, поиска финансова помощ, той му оказа помощ. И той е служил в много различни дейности дълги години на общността през целия си живот. Той бил много мил и отговорен човек. Аз се моля Аллах да му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат неговите добри дела. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر